apologetic for this. Finish. Има ли нещо? Не. 8 и 6 се стои. Това бам ми реагираме. Ето го. Ето го, тигна на 4-1. 6. Държ по курс. 6. Сега ще ми има. Сега трябва да го пресечем. 4, да, 3 и 6. Ето го къде тигна. Да, и пак върна веднага на 6-7. Минаваме го странично в момента. Дай по курс по него. Да го хванем. Ей го излиза на дисплея. Ето го. Ето го. Белечето. Ето го, вдига. Ето го. Последни точки, края му. Носа, нали? 3.9, дига много бързо, да. Това е. Да. Постига. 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 Ти сме на хорбе, постига, бе. Няма течение, бе. Страшно е. Дали падна къде трябва? Четворката. Сега ще отидем да проверим. Девет топ, 5-9, дай го да бе, къде. Идеално, идеално. Идеално, бомбон. Ето го. Един си не му тежко на вина. Не. 9-2, 10 метра е тук. И сега виж какво става, като се доближим до него. Как дига. Е. 10. Тук 12, дълбочина има. Сега. Питаш кесон, не е долу. Сейв 160. 9-4. 9-1, 9-8. Ето го къде е. Не виж тук как прави тя тази. Скиваш? Да. Ей, сега ще дигне. 10. Май, да. 11. 6 от раз. 5. Едно. Ево къде. Значи той е малко е под. Дадим с мен.
Мястото е назначено.